Здравейте на всички! Аз съм Даниел от спортен клуб по воден велосипед Seabike. Днес ще разгледаме още някои от грешките, допускани най-често от начинаещите при използването на водния велосипед. Първо ще видим ситуацията, при която водния велосипед се обръща леко надясно и ще обсъдим как да контролирате това, как да плувате, така че да подобрите това. Във втората част ще видим кой е правилният начин да поставяте ръцете си, когато сте във водата, за да плувате малко по-добре. Нека да отидем в басейна, където е нашия ученик, и ще видим какво се прави. Когато той плува с ръце напред, водният велосипед се обръща леко надясно. Това е една малка и честа грешка, която правят начинаещите. Какво можете да направите в този случай? Ако сте се завъртели, можете да пуснете лявата си ръка надолу или просто да пуснете ръката си изправена пред вас. Тоест да държите ръцете си изправени, но съвсем леко надолу. По този начин с лявата си ръка ще направите леко издърпване и това ще ви върне обратно наляво и ще поддържа баланса ви. Тук се вижда, че можете да поставите лявата си ръка на гърба и да придадете малко тежест на лявата си страна, като това ще ви задържи изправени чрез едно много спокойно и леко залюляване. А сега ще видим как правилно да използвате ръцете си във водата. Трябва да поставите ръцете си пред вас, а не да плувате с тях по този начин. Ако плувате с тях, ще създадете придърпване и ще загубите баланса си. Тоест, това не е правилният начин да плувате. При плуването трябва да държите ръцете си малко по-широко от раменете, за да постигнете перфектния начин на поставяне на ръцете при първото потапяне във водата. След това, ако сте постигнали добър баланс, можете да съберете ръцете си, но така ще се обърнете леко надясно. Затова трябва да намерите своя перфектен баланс, докато плувате. Това беше нашето видео за част от често допусканите грешки от начинаещите. Надяваме се, че сме отговорили на още повече от въпросите ви. Благодаря за отделеното време и ще се видим в следващото видео. Много благодаря!